и кои са най-натоварените участъци в страната. Ще проследим сега с репортерите на Нова. Това са Антон Чавдаров, също така Наталия Йорданова, както и Димитър Иванов. Първо обаче към Антон Чавдаров и границата с Гърция. Знаете, от дни в сила е изискването пристигащи от червената зона, освен зелен сертификат, да имат и PCR тест. Но има ли опашки към този час? Тони, към теб. Здравейте, добро утро от Кулата. На този етап всичко тук изглежда спокойно, предвид, разбира се, и факта, че не се намираме в особено активен туристически сезон. Това, разбира се, очакваме да се промени в близките дни, в следващия месец, когато в зимните ни курорти със сигурност, че очакваме гръцките туристи. А към момента изискването за хората, които влизат от Гърция в България, е да имат два документа. Единият е задължителен PCR тест, а другият е по избор или според това с кой документ човекът разполага. Имам предвид или сертификат за ваксина, или сертификат за преболедуване. В момента бързият антигенен тест не важи. Това обаче се очаква да се промени след 1 декември, когато в България от Гърция отново ще може да се влиза само с един документ, сертификат за ваксина, бърз тест или PCR тест. Към момента на излизане от България към Гърция се преминава само с един документ. Отново сертификат за ваксина, бърз тест или PCR тест. Ще продължим да следим, разбира се, в следващите дни дали трафикът тук ще се засили и дали той ще бъде по-интензивен в посока България. Всичко, което се случва по границата с Гърция, ще следим с особено внимание. Антон Чавдаров, благодаря ти. Километрични опашки от тирове пък блокираха граничния пункт при Русе в последните дни. На шофьорите се наложи да чакат повече от 12 часа. Но трудно ли е преминаването и към този час? Наталия Йорданова ще ни каже. Наталия, към теб. Добро утро. Към този час обстановката на граничния пункт е значително по-спокойна в сравнение с цялата изминала седмица, когато, както каза и ти, Марине, имаше наистина изключително много камиони, образуваха се задръствания по пътищата пред граничния пункт, а по данни на агенция Митници, само за предходното денонощие са обработени над 2500 камиона на вход и изход България. В момента се намираме на вход България, където, може да видите, има предимно леки автомобили. Знаете, с заповед на Министерство на здравеопазване, само през няколко пункта се пропускат граждани да влизат в България от Румъния. Това са пунктовете Дуранкулак, Оряхово, Сомовит, Никопол и тук при Русе. Затова и тази сутрин трафикът на леки автомобили, предполагам, е доста по-засилен тук на граничния пункт при Русе. С изключение на транзитно преминаващи, разбира се, и работещи граждани, се пропускат да преминават и през останалите пунктове между България и Румъния. Заповедта на министъра на здравеопазването е до 30 ноември. Дали от 1 декември тя ще се промени и граждани ще могат да влизат само с зелени сертификати и от червената зона, в която е Румъния, предстои да разберем. Но за сега тук трафикът е значително засилен, но не е толкова натоварен. Това е тема, която много вълнува туроператорите у нас. Дали хората, които пък искат да почиват в България, ще могат да влязат безпроблемно. Така че много важни теми очерта Наталия Йорданова. Благодаря ти. А ще има ли наплив от пътуващи и към Турция? Това ще проследим следващите минути. Турската лира отбеляза нов срив. През седмицата тя достигна нива от 14-15 стотинки. Това пък доведе и до нови вълни от пътуващи към южната ни съседка, които искат да отидат на пазар. Пълнили са автобусите и чакали се и по границата такова струпване от коли, каквото видяхме и при Румъния. Димитър Иванов ще ни каже. Митко. Добро утро. Действително, пътуващи към Турция не липсват през всички почивни дни, но вчерашния ден отбеляза своеобразен рекорд. Над 5000 автомобила са излезли от България към Турция само през граничния пункт Капитан Андреево. Това е количество, което може да се сравни с най-натоварените дни през годината, когато, знаете, през лятото гастарбайтерите от Западна Европа се връщат в родината си. Много извънредни автобусни линии, т.е. такива организирани от туроператорски фирми с българи, които отиват на пазар в близкия Одрин и не само там. Също имаше вчера близо 10 такива автобуси. Разбира се, евтината турска лира е основната причина за това, защото това са най-низките нива, които някога изобщо помнят хората,
които отиват на пазар. Вчера за излизане от България към Турция хората, особено в приобедните часове, чакаха над 4 часа. Бяха организирани така граничните власти, че да бъдат отворени всички допълнителни възможни гишета, общо 8 на изход от България. Вечерта една голяма част от тези хора, разбира се, се върнаха. Чакането отнемаше между час и 3 часа. Отново работеха всички трасета. Една част обаче от тези, които заминаха вчера в южната ни съседка, се очаква да се върнат днес, така че в следобедните часове вероятно отново ще има струпване и отново ще се чака. Същото беше положението и на останалите два гранични пункта с Турция, Лесово и Малко Търново. На Малко Търново опашката от леки коли достигна близо 2 км в следобедните часове на връщане към България. Иначе в Одрин турската лира, разбира се, е много евтина, но част от цените са повишени за сметка на това. И все пак пътуващите на пазар там казват, че всичко, което купуват, им излиза много по-евтино, отколкото в България. Всички те зареждат горива, които са с повече от лев по-евтини от тук. Перилни препарати, знаете, хранителни продукти. Всичко това е сред целите на пътуващите за пазар в Одрин. И днешния ден очакваме да бъде натоварен в тази посока. Димитър Иванов, благодаря ти за информацията. И видяхте, хората не спира да пътуват към Гърция, към Турция, към Румъния. Вчера обаче Външно министерство препоръча да избягваме посещенията на южноафрикански регион. А причината – новооткрития вариант на COVID-19 – Омикрон. След Белгия първи случаи бяха регистрирани в Германия, Великобритания, Нидерландия, Италия и Чехия. Експертите казват, той е по-заразна от ебола и по-заразна от Делта, извинете, и по-опасна от ебола. Но така ли в действителност? Ще коментираме сега с професор Радка Аргирова, председател на Българското дружество по медицина.